Здравейте, приятели! Реших да направя едно видео. Може би е първото, не помня преди да съм правила, споделяйки своите размисли върху нещата, които занимават главата ми, върху които разсъждавам. Днес това е прошката. Прошката, защото е доста сериозно клише напоследък. Всички говорят за това как трябва да се прощава, как прошката работи преди всичко за нас. Как независимо дали ние прощаваме или искаме прошка, искаме да ни се прости, това коригира нас, нашето вътрешно естество и ни помага да растем и оправя всичко. Да, прошката е много сериозна тема. И да, всичко това е така, но всеки, който е практикувал прошка, даване или получаване на прошка, знае, че това никак не е лесно. И не е лесно, защото по колко причини. Това е процес. Преди всичко прошката е процес, преди всичко процес и още израстване, и още куп неща, които ни водят до добър финал на тази практика, ако мога така да се изразя, за всички, които смятат, че прошката е духовна практика. Тя е и духовна, тя е и християнска, тя е и общо човешка, тя е и както искате я наричайте. Да, много сериозен процес е и ми се ще да споделя моя опит в това отношение, който е сериозен опит. Най-сериозният ми приключен казус на тема прошка е в отношенията с баща ми. Разбирате, това са отношения, които продължават през целия живот, както преди всичко на детето. И веднъж баща, завинаги баща, така че в живота на баща ми също това е било фундаментална тема, основна тема. Да видим как да продължа. Не съм си го записвала, не съм го структурирала преди. Така, тогава, когато аз осъзнах желанието си, отношенията с баща ми да сложа на правилна основа отношението ми към баща ми. Мога да говоря само за себе си, разбира се. Тогава, когато аз осъзнах това и тогава, когато аз започнах да прошка, напълно осъзнато, това беше едно от първите неща, с които се захванах, защото изгарящото ми желание винаги е било аз да бъда добра дъщеря на моя баща, на моите родители. Да бъда доброто дете, да бъда добрата дъщеря, да бъда разумното дете, да ги радвам, да им радвам сърцата. Но това така и не се получаваше много дълго време. И ако в началото на живота ми, поради младостта и незрялостта, това ни пази някаква наивност, някаква невинност, тези неща ни пазят от да усещаме сериозно нараняването, което получаваме от околните, то в по-зряла възраст и при повече осъзнаване, по-зряла възрастта, нещата като че ли се избистрят и придобиват така драматична тежест. Ето защо през годините усилието ми да живея в прошка, да простя на баща си, да живея в прошка, ми е отнемало много време, много енергия, много усилия ми е коствало. Аз се опитвах да бъда добро дете въпреки всичко и въпреки цялата битка между нас, всички проблеми, които той виждаше и той задаваше в отношенията ни.
Аз в никакъв случай не можех да се съглася с доста от неговото отношение, неговото въздействие върху мен, но в същото време аз се стремях да съм простила винаги. Да съм простила, да прощавам непрекъснато, което наистина не е лесно. Тази осъзната борба продължи 21 години. Накрая много изтощена от непрекъснатите битки, седнах и се молих. Всъщност, аз не можех да направя, аз живеех с съзнанието, че не мога да направя нищо, за да го променя. Не мога да му кажа как да се държи с мен, не мога да му кажа как да не ме наранява. Не можех да направя нищо на практика, тъй като не можех да говоря с него. Нямахме комуникация, нямаше никаква възможност да говоря с него. Той не беше такъв човек, който беше се закоравил, не знам, много корав през целия си живот, много воля, много инат, много силен характер. И аз бях твърде ограничена в начина, по който легално мога да въздействам на баща ми. Какво имам предвид? Ние можем да манипулираме, можем да лъжем, можем да правим каквото искаме, но против живота си, разбира се, защото това е против законите на живота. Легалното право е това, което, упражнявайки го, ни докарва живот, и нелегалните права са тези, които най-малко ще ни забъркат в неприятности, а в по-тежките случаи могат да ни докарат и смърт. Като болести, като нещастия, като лош късмет, като както искате го наричайте, всичко, което проблеми, купища и така. И така седнах и се молих. Това е моето почти единствено легално право в отношенията ми с моите родители. Така смятам аз. Седнах, молих се и казах: Господи, аз искам този човек да разбере какво точно ми причинява. Искам да се види, да се погледне през моето сърце. Искам да се погледне и през твоето сърце. Искам да осъзнае какво точно ми причинява. Искам да види цялата болка, която ми е причинил. Това беше вика на моето сърце, крясъка нагоре на моето сърце. Така го изревах. Така го изревах и така продължих да се моля, докато не се успокоих и не оставих всичко на, да се случва по естествен начин или на Божията работа в живота ми, на Божието добро. Оставих се на Неговото добро, оставих се на естествения ход на нещата. Аз просто исках да отключа тази болка от мен и аз исках да я предам нагоре. Това беше най-големия ми копнеж, моя баща да ме разбере, да разбере какво ми причинява, да ме разбере, да ме види каква съм аз, коя съм аз и да разбере какво ми причинява. И това се случи след около 1 година. Той се промени, той омекна, той прие. Аз осъзнах, аз видях, че той осъзна. Той ме видя. Кога се е случило, никога не сме говорили, ние продължихме да не говорим за тези неща, но нещата коренно се промениха между нас и аз осъзнах, че мой баща ме е видял и ме е разбрал и осъзнал какво ми причинил, защото той спря да ми го причинява, спря да ме, умекна към мен и успя да ми покаже любовта си, бащината си любов. И на мен беше изключително лесно да му простя. На мен беше супер якото да се откажа от всичките си обвинения, от цялото си недоволство, от мъката си, от обидата си, от правото си да претендирам за по-добро отношение и така нататък. Всичко това нещо остана излишно, просто излишно и то изчезна за секунда. В секундата, в която аз осъзнах, че той ме разбрал, че той ме е осъзнал. И вече не ми беше нужно да се боря. И така, случи ми се, имам успех.
имах успех в живота си и неговото благословение и на майка ми. Значи майка ми се промени автоматично. В момента, в който той се регулира, тя се самонастрои. И аз с това имах успехи с двамата си родители. Придобих ги отново. Върнаха се в живота ми. Върнаха се в... можех свободно вече да изразявам любовта си. Можех спокойно да ги прегърна. Можех да... Чувствах се прекрасно. Чувствах се супер комфортно. Да бъда с тях и да им отделям време и да правим каквото правим, да имаме време заедно. Безценно време, защото 12 години по-късно той почина. Не беше здрав и аз си казвах: Господи, до този момент ревах от него, от този момент нататък рева за него и се притеснявам и да, аз живях като добра дъщеря. Имах тяхното утвърждение в живота си и беше прекрасно. И наистина беше прекрасно. Беше всичко, за което съм копняла. Възстановени отношения и благодат. Отношение на благодат. И да, и за мен и за тях. Извадихме късмет и то благодарение на това усилие, което аз не спирах да полагам, да си отстоявам правото да бъда добра дъщеря, да бъда добро дете на моите родители, да бъда добро дете в моето семейство, в моя род, да бъда почтена част от моя род, добрата част от моя род, градивната част от моя род. Така прошката дойде много лесно, в резултат на 21 годишна борба. Затова си мисля, че е клише да си говорим, че прошката е за теб, тя преди всичко работи за теб и така нататък и така нататък. Ако ти си осъзнал, че имаш нужда да дадеш прошка или да получиш прошка, от тук нататък трябва да се поработи. Не може просто така. Не може просто с решението да се изяснат нещата и да се оправят. Трябва да им сложим и работа. Какво имам предвид? Какво имам на сърцето си във връзка с тази работа? Трябва да открием най-сериозния си копнеж за добро. Най-сериозния си копнеж за възстановяване, за изцеление, за напредък, на най-добрия си порив в тази ситуация. Какво искаме? Какво най-красивото си желание, най-доброто си желание? Ние, може би, сме орисани на тази земя да нямаме по-добро от желанието на любов. Това, което любовта вътре в нас към дадения човек, към дадената ситуация, към живота изобщо, произвежда в нас. И честно да заявим желанието си и да действаме през призмата на това. В Библията, в библейските песни, в една от тях се казва: бездна призовава бездна с шума на божествените водопади. На Твоите, Господи, водопади. И леко перифразирам, но това е смисъла и нека да отключим бездната на любовта вътре в нас. Тоест това, което аз направих, е да отключа бездната на моята синовна любов и да я оставя да извика към баща ми. И бездната на неговата родителска любов отговори. И бездна призова бездна. И шума на божествените водопади превърнаха връзката между нас в река от жива вода. И беше прекрасно. И това може да се случи във всяка област на живота ни, във всяка област, в отношенията с всеки един човек. И независимо родители, деца, близки, познати, приятели, непознати, шефове, колеги и така нататък, мястото, на което живеем.
Това е част от изцеляването. И то винаги е божествената част от лекуването. Божествената лечебна практика е да направи нещата цели. Още едно клише ще спомена, което познаваме много добре. Ако една кана се счупи, ако една кристална ваза се счупи, тя може ли да бъде отново цяла? Нека да кажа, че ние сме твърде големи, за да влезем в една кана и чаша и каквото ще да е там, ценно, скъпоценно или безценно, съд като съд. И ако сме влезли вътре, колко повече да влезем с още някого вътре в тая кана, или ваза, или чаша, или кристална, или златна, или диамантена, безценна. Представете си кана от ваза, от диаманти, вътре и влизаме и я пръсваме. И я пръсваме, защото сме по-големи. Така че да не се опитваме да залепим нещо, което сме си мислим, че сме създали, а от бездната на нашата любов, нашата безусловна човешка любов и човещина, да извикаме към ситуацията, която трови живота ни, която трови отношенията ни, и да призовем бездната на приемане на любов, която да ни отговори. И тогава нещата се случват. Защото не можем да затворим реката на живота, която може да протече през нас и чрез нас към живота ни, към всички сфери на живота ни, към всички хора вътре в него. Не можем да я затворим в чаша, кана или каквото и да е скъпоценно там нещо, защото тя е безценна в крайна сметка, защото любовта ни е безценна, защото човещината ни е безценна, добротата ни е безценна, защото милостта и състраданието ни са безценни, защото желанията ни са безценни, желанията ни за добро са безценни. Копнежите ни за добруване, за щастие са безценни. Призовавам ви и ви провокирам. Изберете си бездна. Т.е. разкрийте бездните в сърцето си. И ги оставете да извикат, да призоват бездните на живот, бездните на любов, бездните на добро, бездните на успех, бездните на напредък. И ми пишете след това какво се случва, какво се е случило. Защото аз съм абсолютно убедена, че това работи. Това е от механизмите на живота, които работят за напредък, за успех, за просперитет и за бъдеще. Благодаря ви.